But we decided that there was really a consumer need, a consumer demand for more than that, for something that really properly protects consumer electronics against water. So this is our next generation. We call it dunkable. Basically, water still gets in. That's a standard Samsung Galaxy S3 with our treatment on it, nothing else. And so water is inside that phone, but it still works. So we allow smartphones to pass IPX7. That one has been in the water 2 hours and 50 minutes. Okay, thank you very much. Okay, thank you. Ето още една кратка демонстрация на възможностите, които ни предлага тази защита. Които ни обясниха, че обикновено първо свършва батерията преди да се изключи телефона заради влизане в вода. Всъщност водата продължава да бъде в корпуса на Samsung Galaxy S3, но самият Galaxy S3 продължава да работи. И докато се удивляваме от тази компания и възможностите и за защита на съвсем обикновения Galaxy S3, междувременно в нас имаме новия Sony Xperia Z, който притежава абсолютно същата защита, дори без специални добавки. Може да стои до половин час под вода и без да му стане абсолютно нищо. Ще може да прочетете подробно за тези негови функции в превюто му, което ще видите съвсем скоро в нашия портал.